В този епизод ще ви разкажем за нашето първо истинско пътешествие в Тайван. Заедно с нашите нови приятели Женя и Оксана, ние решихме да посетим местността, известна като Слънцелунното езеро. Движихме се по магистралата, минаваща покрай Тайчънг, третият по големина град в Тайван. Скоро ние изоставихме градският пейзаж и започнахме да навлизаме в планината. Това са първи кадри от Слънцелунното езеро. Целта ни беше да достигнем до другият бряг, където имаше културен и увеселителен парк. След около 15-минутно плаване, ние достигнахме до отсрещният бряг. По пътя си се натъкнахме на примери за древния островитянски бит и култура. Тази алея ни отвеждаше все по-надълбоко в джунглата. Не след дълго достигнахме до станцията на лифтът, който щеше да ни отведе в сърцето на парка. За да се доберем до кабинките, трябваше да се преборим с ето тази огромна тълпа. Макар и с много усилия успяхме да се качим на лифтът, но пътуването наистина си заслужаваше. Изведнъж спокойствието беше нарушено. Не, не съм го натискал. Няма как. Добре, може да съм го натискал. You probably touch it, so call us, ask what happened. So we have to jump? How much the memory? Ну, дом някакси. Вот эти домики. Салона на крышата вход в клад. 这边我们要倒的，因为它这边的颜色。那么那我就直接就不回来了。Най-сетне пристигнахме в паркът, където можеха да се видят много традиционни тайвански работи. Като тези танцори, например. Както и този голям каменен символ на плодородието. Можехме също да се насладим на добра колекция от черепи. Тук може да се наблюдава технологията на изработка на традиционни тотеми. Хората си взимат от стърготините, защото дървото е ароматно. Това са восъчни статуи, които представят сцени от живота на древните аборигени. А това са истински танцори, които демонстрират древните традиции. Те избират случайен човек от публиката. Този ще го принесат в жертва сега. И Оксана язък. По всичко личи, че огънят играе важна роля в традициите и на тези племена.
По-нататък можеха да се видят реставрирани древни жилища. Моето зайо беше също. Зайчето на Лили е било същото, но е било изпечено. Както ще стане и с тези най-вероятно. Стига да е! По-нататък видяхме други интересни неща, като този традиционен музикант. И тези лакоми риби. Постепенно започнахме да навлизаме в увеселителната част от парка. Ето я Марти, която е на път да се качи на нещото, което бих определил като падащата кула. Върти се. Както виждате, в момента те се намират доста нависоко. Сега ни предстоеше да се качим на най-безумното влакче. За съжаление, ние не можахме да вземем камерата с нас във влакчето. Затова имаме само тези кадри снимани отдолу. Беше време да хванем лифтът, който щеше да ни върне обратно. Сега щяхме да имаме възможност да погледнем всичко видяно до този момент от птичи поглед. Пожалуйста, попросила. Не е ли трудно, а? 到哪里的距离了？第几颗球还是怎样？对啊，对啊，对啊。好。 French fries. Жень, ты решил курс. Что с Мать моя, Жень! Ето още примери за местното традиционно изкуство. Маленький стоп. Надо побольше, не серьезно. Мышь? Я знаю. Бъчва има малко батерия, да. То зачем? Време беше да се качим на друга яхта, която щеше да ни отведе до древен китайски храм. По пътят за храма ние се натъкнахме на това впечатляващо живо изпълнение. Скоро ние достигнахме до храмът, който се оказа малък и не кой знае колко впечатляващ. Но за сметка на това като бонус получихме впечатляващ дъжд.
哪个哪天嘞？